Хора, преди да започнем с видеото, ще ви помоля да не гледате фона отзад, но за разберете как да получите тези ролки, по-скоро тези кадрици, как да си направите това, за да станат нихубави кадрици, продължавайте да гледате. Така, аз съм започнала, защото преди малко ми свърши паметта на телефона и още ми е свършила, така че ще направим едно бързо видео. Така. За да го направите, за да направите тези кадрици, взимате един кичур. Виете го. Така. Завивате го. И после. Ето така правите. Хоп, хоп, хоп. Взимате една фивичка. Такава фивичка. Не мога да си сложа ръката да ви покажа. Мисля, че не разбрахте. Ето така. Стават и да, сега ще покажа цялата ми тази част. Едно, две. Ами хора, исках просто да ви покажа как става, за да може да си го направите и да ви сега да ви предупредя, че това видео много момчета да няма да го хареса, но да мога да палец нагоре и да, това е. Така. Така изглежда. Може да си направите от двете страни. Може да направите и такава прическа. Ето така. Например, да ви е тук от една страна. И нали да има пуснато коса и така да ви е. Ами да, това беше от мен, хора. Забравих да кажа три, но както и да е. И да. Искам да ви покажа идеята. А, момент, за да имаме завършена прическа, ще направим ето така с една фивичка. Така. Така. Ами да, това беше, хора, от мен за днешното видео. Ако ви харесало, дайте палче нагоре и не забравяйте да пробвате да направите тази прическа, защото ви обещавам, че ще се накъдрите поне малко, поне маничко. Зависи дали сте го направили правилно. Ами, дайте палче нагоре на това видео, ако ви е харесало. Абонирайте се за канала ми и ако решите да го направите, не забравяйте да натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Обичам ви и това беше от мен за днес. Чао!